През последните дни темата за полетите се преекспонира и за нея лоши хора с лоши помисли споменават името му на един българин по начин, който е неуважителен. А не трябва така. Човекът все пак е летял, а не е пълзял, а българският народ обича летящите хора. Нали за това песента "Сладкопойна чучулига над небето се издига" е нон-стоп поръчвана във всички български кръчми? Какво? Не била поръчвана? Те ми каза един познат, чиято кръчма фалира. Я да видим какви песни има в българската музикална съкровищница, свързани с полетите. Вървях един след обед, без цел и посока. Вървях, а беше пролет и бе красив деня. Небето къс коприна, изведнъж видях литащо хвърчило и чух забравен смях. Моите уважения към авторите и изпълнителите на този Evergreen, ама няма никакъв шанс широките народни маси да свържат тази песен и най-актуалната тема в момента – темата за полета на правителствения самолет. Така би трябвало да звучи всичко. Летях един следобед с цел и с посока. Летях, а беше пролет и бе щастлив деня. На тревата къс коприна играх на мач с бистришките тигри. Играх до здрач. Ни летим от мач за мач. Връщам се отново да вземем друг играч. Ни летим от мач за мач. Мачове играем от сутринта до здрач. Не ни викайте на бис, защото нямаме време. Самолета излита след малко, а пък ние сме го капарирали. Уредили сме матч по табла между отборите на Зетево и Дъскотна и трябва да бързаме. Че с какво сме положени от ЦСКА или от бистришките тигри, бе? И те са момчета, и ние сме момчета.